Какво представлява банката? Банката е финансова институция, която приема пари от хора и фирми, депозити, и ги предоставя на други хора и фирми под формата на заеми, кредити. Тя играе ролята на посредник между спестителите и тези, които имат нужда от финансиране. Основни функции на банките: приемане на депозити, спестовни сметки, разплащателни сметки, депозити с фиксиран срок. Банката пази парите и често начислява лихва. Отпускане на кредити. Банките дават заеми за купуване на жилище, ипотеки, стартиране на бизнес, покупка на автомобил, образование. Кредитите се връщат с лихва. Това е основният приход на банките. Платежни услуги, издаване на дебитни и кредитни карти, парични преводи, онлайн банкиране, управление на риска и гаранции. Банките управляват риска чрез проверка на кредитоспособността на клиента, изискване на обезпечения. Какво е банкова система? Банковата система представлява структурата от банки и институции, които работят заедно, за да осигуряват стабилност в икономиката. Видове банки. Търговски банки обслужват граждани и фирми. Централна банка в България, Българска народна банка. Основни задачи: поддържа стабилността на паричната система, издава националната валута, надзирава банките, поддържа паричната политика и валутния борд. Как работи банковата система? Хората депозират парите си в банката. Банките използват част от тези пари за предоставяне на кредити. Получената лихва от кредитите е приход за банката. Част от парите винаги остава като резерв. Подпомагат икономическия растеж, осигуряват сигурност на спестяванията, улесняват търговията чрез платежни услуги, позволяват финансиране на нови идеи и бизнеси, поддържат стабилност в икономиката. Търговски банки работят с граждани и фирми. Уникредит, ДСК, Пощенска банка. Инвестиционни банки финансират големи проекти, инвестиции и капиталови пазари. Спестовни и кооперативни банки работят с по-малки клиенти и местни общности. Централна банка не работи с граждани, а регулира цялата система. Основни банкови термини: лихва, цена на кредита или възнаграждение за депозита. Депозит – внесени пари в банка. Кредит – отпуснат заем. Обезпечение – гаранция при кредит. Недвижим имот. Как банките печелят? От разликата между лихвата по кредитите и лихвата по депозитите от карти, преводи, обслужване Централната банка следи и регулира, за да предотврати проблеми.